Здравейте хора, аз съм геймплей, сега ще играя. Аз пък няма да играя. Ще ви покажа как да си изчистите вирусите от телефона или от таблета. Първо, влизате в чантичката Google Play и пишете 360 ето го. Пишете го това. Искате на ето стои. И ме теглите си го и не искате отваряне. Само да вляза отвътре, чакайте. Влязох. А искате да си ускори телефона, трябва да натиснете тук да пише ускоряване. Ето. Сега си ускорява. Чакайте. Готово. Ако искате да си пречистите от ненужни файла телефона, не искате тук да даваме това, тогава е да опиши сканиране. Ето. Сега се зарежда. И сега ще покажа на нещо друго, как се зареди. Нещо много ми излезе. Изчистване. И готово. Ако да се пречиствате телефона от вирус, вируси, не иска да поправи. И до сега го притъсва. Ето тук показва кой е вирус. Но не всичките. Както нали те се зарежда, ето тук, ако го намериш, ще напише тук намерен е един проблем. Ето. Аз сега имам един проблем. Сега ще видим какъв е. Така много викат. Нищо. Не знам сега. Десто. Поправкам всичко. Окей. Чакаме се да инсталира. Искаме почистване. Поправкам всичко. Дайте. Потвърди да не трябва. Готово е. Ето. Как се чиства. Ако искате, аз ще правя за някакви неща, трябва да правя, ако ги знам, ще ги правя. Ако сте гледали правя, просто хлесайте клипчетата ми и се абонирате за мен. И сега ще ви кажа много интересно. Чао! До довиждане!